Здравейте, приятели! Днес реших да отида на един канал, който съвсем случайно го намерих във Фейсбук, тук в една рибарска група английска във Фейсбук, в страницата на самия град, където живея. Но за съжаление не отидох там, реших пак да заложа на реката, дошъл съм да хвана някаква костура, евентуално. Само си начешам краса, защото имам горе-долу един час на разположение. Така че ако ви хареса канала и това, което правя, и съответно каузата, която се опитвам да осъществя, абонирайте се за канала и моля ви гледайте видеята ми по-продължително, защото ми трябва времето. То е 4000 часа гледаемо време, аз вече имам 3000, така че ми трябва, само ми остават 1000 часа. Абонирайте се. Абонирайте се ето тук. Натиснете камбанката и абонирайте се. Аз ще видя какво ще направя сега. Гледам, че никой не е идвал от няколко дена, така че мога да имам някакъв резултат. Ще гледам да хвана няколко костура, дано. И така, хайде, пожелайте ми успех. Но ще сменя стратегията и ще сложа на Петър Лаков черните черви. Да видим какво ще стане. Гледах едно видео с един англичанин. Имаше доста успехи точно и тук, къде съм застанал. Или първо да пробвам с фишчето. Да пробваме с фишчето, пък какво стане. После ще сложим и червите. Да видим на тях дали ще имам някакъв успех. Штука. Точно до мен. Едва ли ще я хвана с този пискю. Беше хубава риба. Един хубав пърч. Браво. То е доста добре дърпа. Може да не си взема кепа сега. Тук каква пиня е, братче. Мили братчици. Тинята на ушите. Я да видя къде си, бе. Къде те ударил кукичката? Доста добре те ще имам. Парчакис. Хубав. Доста добър. Изпуснах един преди малко. Ама това го хванах. Фичето е страшно. Бялото фиче направо в тая вода ги кърти. Значи те тук по брега. Сложим нещо по-малко.
майфлачето, примерно. Ето го. Ето го хубавец. С 2 грама глава. Един какво ще направи той. Малки са тук. Малки са ноги. Тук гледай какво става тук. Право тина до колената. Хубавец. Май файчето. Това ще и по-малките. Турска драма. Oh, here we go. Yep. Тук хубавеца. На червени. Станах някакъв ултралайтър. Момчета, отново да ви кажа, този канал, каквото и да изкара, отиват за състезания и награди и за рибяване на реки в България. Моля ви, изгледайте видеото до край, защото ми трябват много часове. Ще е интересно, хванах вече 5-6 пърча. Надявам се да хвана още. Ето тук някакви салати. Ама е много студен. Право замръзвам. Тази штука вече 2 пъти, така че тук, ако мога да е грабна, ще е много яко. Майко мило, не знам дали го видяхте това нещо. Паси майката. Майко мила, като дълфин беше штуката. Сега ще пусна воблера, тя явно е тук. Хубав костур. Доста добър костур. Сега ще попада. Си взех кепа. Ова една штука не е странно. Не знам как ще извада. Костовица. Доста добър, ама е хапан. Браво. Давай, да играеш. Еми, това беше на Dead Fall-чето. Само един много хубав костур.
штуката така и няма да дойде, така че предпочитам да хвана още 3-4 костурчета, вместо да търся това, което няма да дойде. Точно преди да извадя и на лапа. Ооо, той е бая борбен. Бая се бори този. Никога повече няма да си забравям кеп. Заклевам се. Този хубав. Хубавец. Хубав костур. Добре. Ето, майко. Вижте какво стана. Казах ли ви? Тък му ще спомена при мамката. И бам, атака, човек. Трети път скачай тук. Престарах се малко. Чакай, какво е това? Бати пърчавате. О, той ще го премери. Той е хубав. Хубав пърчо. Как ще го изкарам? Хубавик. Гледай го какъв е хубавец. Много добре. Сега ще сме на малко тактиката, да видим малките.
костурчите, какво ще направя, ще сложа една едно червиче на Пепи Лаков. Това ми е най-малката примамка по принцип, да видя какво ще стане. Ето и самата ларвичка. Гасеничка. Много са крехки, то това е хубавото. И е супер визибъл в тая гадна вода. Значи мога и големи костурчета да лови. Не само малки. Ей сега, ако може и штуката да дойде, направо ще поводея. Не... Страхотен риболов днес. Още един хубав костур. Ама като си намокра ръката, направо му трябва дроп. Браво. Един хубав. Няма на къде вече да ходя. Много хубав рибов днес се получи. Адреналина. Още един хубав. Айде, това беше последната. Няма да ги мъча повече. Така че, момчета, ако ви харесва видеото, натиснете бутона абонирай се и ме последвайте. Предстоят много състезания за напред и с ваше участие. Мъча се да направя всичко възможно, за да няма членски внос за самите състезания, за да може от това, че вие гледате моите видеа, аз да организирам състезания и заребяване на реки в България. Просто гледам да помагам с каквото мога. Аз пари, за да печеля от канала, не ми трябват.
Просто искам с тези пари да осигурявам други неща, свързани с риболов. Ако ви е харесалото видеото, леле, аз вече не мога да говоря, толкова ми е студено. Прибирам се аз. Това беше от мен. До следващия път. Ооо, майко мила, тъкмо изгасих камерата, брат, и гледай какво става. Гледай това майш тук. Или е штука, или е супер голям костур. О, викам, айде за последен път да хвърля. Отвия, какво ще стане. Гледай долу да не е штука. Че ми е препоследния фиш. О, не, не, костур е май. Още не мога да го видя, но усещам, че е костур. Доста е хубаво това нещо, къде се го хвана. Не знам какво е. Ама е голям. Штуката е. Хванах я. Хванах я. О, майко мило, майчето. Е, тая штука, къде 5 пъти скача е там, е моя най-накрая. Тък му ви казах, че си тръгвам и бам, точно за ъгълчето. Мали, какво удоволствие, ако знаете, няма си на идея. Дано възела само. Ех, е, тя голяма. Голям рън, голям рън. Само да издържи възел. Няма как да прияде, защото фичето е боднало, ама точно ти казвам там къде трябва. А сега нивото спадна. Много спадна. Как ще извадя, не знам. О, майко мила. Пати късметлия съм. На последното хвърляне. Тък му ви казах, че си тръгвам. Хвърлих още един път. Бам, брат. Аз ще изморя, да има. Ще извадя. Тай към, да не кажа голяма дума, ама 75 санта има 100%. Пошия при мен. Е, затова. Е, затова живея, братя! Чакай да не я изплаша. Право ми стръпна ръката. Не. Винаги, ако вадите штука, винаги трябва да е под напрежение. Никога не я пускайте. Пак ще направя рън сега. Тък му завъртя. Пусна малко аванса. Виждате ли? То вече е тъмно, да имам. Страх ме да отида, защото ще направи такъв рън, че няма да мога да... Оп, готви се. Видява изяга на гадинката. Ела насам, приятелко. Не се я предам. Още много сила в нея. Мале, голям кеф е със силверната, да вадиш така штука. Мега яко е. А нямам кеп.
Най-интересното. Мисля да изкараме там, защото тук няма да мога да изкарам. Ей там, да отида с нея. Много падна нивото. Не може да я вода сега. Измори се. Къде да я заведа то там? Само корени, брат. И тук поне. Майко мила, сега нямам кепта, ще е ужас. Има още бая сила в тази тук. Само да не ме усети какво мисля да правя. Е, там точно до дървото е малко по-твърд брега. Тук няма как да извадя. И без кеп, бе, брат. Ужас. Няма как да извадя. Само и там трябва, ама как ще мина през нея. Усети ме. Ако имах кеп, до сега съм извадил. Ама няма. А пък тази тук има още много сила в нея. А реката ми замръзна. Отпусна ли я, не беше избях. Ето май по-става на другия бей. Май по-става. Тук същата работа. Само е там, ама как ще отида там. Само е там. Оп. Само да не заглузна тук, те трясващите чизи. Ей, тук ще стане работата. Как е брега тук? Много хускава му става. Надявам се да се вижда, ама май не се вижда. Оп. Айде, воде! Ева. Ето я. Хубавица. Сега пак ще направя рън. Аре бе, не се ли измори, бе? Майко ме, качи ли вала сон? Мале, братя, няма такова. Братя, качи ли съм някакъв циганин? Хора, няма такъв кеф, направо мега яко е. Разбирате ли? Не че имам нещо против хората, които казах преди малко, но така ми прозвуча малко. Ръката ми е замръзнала, а тази штука не се предава. Срещу течението е. Дано. Пак тръгва. Ела. Право ми откъсна ръката. Ей, сега вече, ако не се абонирате, момчета, 63% от хората, които гледат видеята ми, не са ми абонати. За напред предстоят само и такива работи. Прокодилката е включена в действие. Ще имам ново състезание. Сега от 8 до 14 има състезания за щука и костури. Ще е страшно. Има горе-долу 56 човека са записали вече. Наградните фондове са супер яки. Близо това са 50 човека по 10 паунда, 500 паунда.
за награди. Това са 1000 кусур лева, така че абонирайте се, участвайте, подкрепите ме, защото ще има много интересни неща за напред. Само да изкараме тази штука, че направо вече ми писна от нея. Мега яко е, направо от супер. Пак напъл. Стига е, няма ли умора това е, паси. Колко исках да те хвана и накрая те къснах. Цял ден ми скачеш там. Леле, ако не си щупа някой пръс, всичко замръзна. Силверната за сега се справя много добре. Ето я. Предполагам, че вече почти се изморил. 70-ка някъде. Фиша е точно на устната. Але, але. Ама, приятелко. Не, не, пак ще направя ерн. Това е към 75 см, 80 риба. И тук ще я закарам. После само ще я пусна по течението да я вкарам в грипчето. Ай сега, ела. Ела ми се. Не, не, не. Та риба без кебе, баси ме. Ева, приятелко. Ева, ева. Най-после. Това чудовище е, брат. Само да не си си чупя пръчката. Нищо не виждам. Май не съм. О май гош! О май гош! Това е звяр. Хора. Това е направо... Не знам какво ви го обясня. Не знам дали я виждате, ама това е направо... Направо е... Ей, чакай запала някакви тръни. Чакай сега, къде има метър? Боже господи! Боже господи! Не знам дали се вижда. Ама тази риба е сигурно 90. Колко килограма поле? Килограма 4 кила. 4 килограма и е като гледам 80 кала. Метър, точно 80. 81. 81.
Виждате ли? Искам си направя снимката. Еми, това беше. Хора, заслужаваше си цялата битка. 4 кг 82 см звяр. Само да пусна. Всяко стана просто чудовище. Откъде съм я вадил? Не знам дали се виждаш. Той сега не се вижда, ама. Право. Звяр, бе, брат. Хайде. Къде отишла, там отишла. See you soon. Тръгна. Супер. Браво. О, майко ми, момичето. Гледай каква битка. Хора, никога не си забравяйте кепа. Никога. Само виждали всичко наред с пръчката. Пръчката е... Фишчето даде си е цял. Няма и помен от зъби. Майко мила, каква битка беше това нещо. Съм 10 или това беше, надявам се на идея. 4 кг, точно. Хайде, момчета. Само секунда. Чакай да ми разбухне това вятъра. Аз умрях от тук. Само секунда. Къде е сега? Ето ми мен. И така, не знам доколко ме виждате. 4 кг. Не знам колко беше битката, но беше към 15-20 минути сигурно. 4 кг, 82 см с силверната на фиш, на белия фиш. Номер 1, мисля, че беше 7 см или нещо такова беше. Ще ви излужа. Горе-долу цялата приманка е 6 грама. Ултралайта беше уникален. Не си забравяйте кепа. Абсолютно никога. Аз уж дойдох за костури, но виж какво стана. Днес е супер як риболови ден. Това сигурно най-щастливия ми ден след раждането на детето и сватбата ми. Хайде, абонирайте се, ако искате. Има много интересни работи за напред. Не правете тази грешка като мен, си забравяйте кепа. Защото виждате какво беше, но поне адреналина ми беше на макса. Хайде. До скоро.